обсъжданията в Европейския парламент са участвали 580 ученици и учители от 23 държави членки. От Хасково са пътували 24 възпитаници на езиковата гимназия. Елитното училище и нашата страна са представили Теодора Делчева и Преслав Александров. Младежите са имали възможност да задават актуални въпроси на депутатите в пленарното заседание. Основните теми обсъждахме за имиграция, за екология, за бъдещето на Европа, за проблемите с безработицата и въобще много работи. Всеки може да задава какъвто иска въпрос. Също много от кандидатите имаха въпроси в смисъл, че те не се чувстват като европейци точно, какво Европа може да направи по въпроса. Имаше много въпроси за кризата в Гърция и в Кипър. Част от въпросите, задавани от българските представители, са били свързани с подготовката на специалисти за развитието на обща европейска икономика и младежката безработица. След като получили отговори, учениците се разделили на групи според предварително обявени теми, като околна среда и възобновяема енергия и 2015-та Европейска година за развитие. Обсъждахме 6 различни теми, бяхме разделени на 6 различни групи, в които имахме възможност да работим с хора от всички други държави. Това бяха предварително подготвените теми и после имахме предложения, които правихме по тези теми, например, какво мислите, че е бъдещето на Европа и как може да бъде подобрено. Образованието също е било тема за разискване. Нашето предложение беше дипломите, които издават университетите в цяла Европа, да бъдат признавани във всяка страна от Европа, понеже мисля, че примерно ако учиш медицина в Гърция, дипломата ти не се признава в Австрия. Хасковските ученици са били едни от най-подготвените участници в обсъжданията и дискусиите. Комплименти те са получили и за блестящия си английски език, с който защитавали тезите си и презентирали.